Здравейте на всички! Преди да започна вторият епизод на кариерата с Манчестър Юнайтед, искам първо да благодаря за добрите коментари, които написахте на първият епизод на кариерата на миналото ми видео. Вие казахте да продължа кариерата и аз ще продължа, защото аз самият имам доста голямо желание да снимам на тази кариера с Манчестър Юнайтед. Искам също така и да благодаря на Николай Станев, който написа коментар, че сега кариерата се получава страхотно и също така ми предложи да посиля атаката с Обамеянг. Аз бях му написал, че ако Гризман не приеме, ще се опитам да взема Обамеянг. Той също така предложи и да приема офертата на Ливърпул за Люк Шоу. Ето, виждате я тук. Той струва, виждате на Вал, пише, че струва 10 милиона и тази сума от 11 милиона на Ливърпул според мен е добре и ще я приема. Николай Станев също така предложи да взема Муса от Лестър или Кърдзума от Челси. Както вече казах, Муса няма да успея да го взема, защото ако приеме Гризман, няма да ми трябва друг на плата, а дори и да не приеме, по-скоро ще взема Обамеянг. Но със сигурност ще платя оферта за Кърдзума от Челси. Но преди да разберем дали Гризман ще приеме, има матч с Борусия Дортмунд. Но преди да започна матчът с Борусия Дортмунд, ще пратя офертата за Кърдзума. Мисля да предложа 4 милиона на Челси и да видим какво ще стане. Започваме вторият ни матч от приятелския турнир, който е срещу Борусия Дортмунд. И нека да видим какво може да направим. Направил съм само 4 промени в сравнение с предишния матч с Атлетико, който спечелихме с 2-1. На върха на атаката този път заложих на Ибрахимович. Лев бек сложих Дейли Блинд. Също така на мястото на Марсиал поставих Ашли Янг. И на мястото на Бели поставих Фил Джонс. Тук сега опасна атака за нас и това трябва да е Доспа. Точно така. Доспа за Манчестър Юнайтед. Ще заложа обаче на Ибрахимович да изпълни Доспата. Изстрелям, вратарят беше много близо да спаси Доспата, но все пак прецизно изпълнение на Ибрахимович. И повеждаме 1-0 в резултата. Сега атака за Борусия. Топката беше в Обамеянг, но Руни успя да му я вземе. Сега е начин да атакуваме Ерера. Подаване към Лингард, но топката му бе отнета. Тук обаче Лингард се връща топката и това е фал. Това беше отново доста близо да е Доспа, но в крайна сметка не е. Ще центрирам с Уейн Руни. Ето центрирането, доста лошо центриране, но все пак топката отново е в нас. Ерера, изстрел от този блокиран. И така приключва. Не, всъщност нашата атака не е свършила Руни и сега вече тя приключи. Атака от Дембеле. Центрира към Шурле, но Борусия Дортмунд отново не успяват. Сега тук грешка на Погба, но топката едно е отнета от Борусия. Хубаво подаване сега към Ерера. Та нагоре към Лингард. Лингард с хубаво подаване към Ибрахимович. Ще центрира Ибрахимович и сам корнер. Сега Руни. Даване към Ибра. Той ще стреля, но много слабо. Сега атака за Борусия. Обамеянг ще използва своята бързина. Подава към Паслак. Какво ще измисли той? Задържа. И сега
центрира, но това центриране не е проблем за нас. Сега Ибрахимович към Лингард, той отново към Ибрахимович. Ще стреля Ибрахимович, но не успява. Много добра намеса на защитника на Борусия Дортмунд. Сега опасно подаване към Дембеле, но топката му е отнета. Сега опасен пробив на Обамян. Какво ще измисли той? Подаване, изстрел и спасяване. Много хубаво спасяване на Ромеро. Направо ни спаси в тази ситуация. И корнер за Борусия Дортмунд. Ето центрирането на Ройс. Удар с глава, но не е проблем за Ромеро. Добро подаване към Янг. Той към Рунин. Рунин задържа, между двама не успява да отнеме. Сега атака на Борусия, когато Погба не успя да спре. Подаване към Обамян, но Рохо с добра намеса. Ще направя няколко смени, ще вкарам Рашфорд на място на Ибрахимович, Карик на мястото на Ерера, Мата на мястото на Руни и Люк Шоу, който все още не е продаден на Ливърпул. Ще изгледа своя последен матч за Манчестър Юнайтед, като ще го поставя на мястото на Дейли Блинд. Сега тук грешно подаване на Лингард, атака за Борусия Дортмунд, Шурле. Какво ще измисли? Топката много се забави Шурле и топката му бе отнета от Валенсия. Рашфорд към Пол Погба. Погба към Мата, свободен е тук Мата, топката му е отнета, но тя отива в притежание на Погба. Сега Валенсия. Много хубав шпагат на играчът на Борусия. И сега тук опасно подаване към Обамян. Какво ще измисли той? Навлиза в наказателно поле, но отново много добра намеса на защитникът ни. Сега тук Рашфорд. Подаване, но то няма да бъде стигнато от никой от нашите играчи. Сега Лингард. Той с прекрасно подаване към Мата. Какво ще измисли Мата? Притиснат бе от двама играчи на Борусия. Ще подаде към Карик. Сега Мата отново. Ще успее да центрира неизчувстване от играчът на Борусия. Лингард отново. Центрирането е блокирано. Сега Валенсия. Към Карик. Той към Погба. Изстрел на Погба. Но не е точно. Сега опасна атака Мата. Твърде силно си поведе топката. Сега Борусия атакуват през центъра. Много опасна атака. Но колко ще са само от играчът на Борусия Бартра. Много лош изстрел наистина. Борусия можеше да изравнят. Ще направя няколко смени отново. Ще вкарам Михтаря на мястото на Лингард и само това ще е. Подаване към Михтарян. Той с първото си положение за матча. Той към Валенсия. Тук лесно бе отнета топката на Валенсия и контратака за Борусия Дортмунд. Много лошо подаване обаче. И топката отново е в наше притежание. Ние обаче не можахме да се получим с тази атака. Сега отново опасна атака на Борусия. Подаване към Шурле. Какво ще измисли центриране право в ръцете на Ромеро? И това трябва да е край на матча, точно така. Добра победа с 1-0 над Борусия Дортмунд и вече със сигурност се класираме за полуфинал на турнира. Да, следващия матч няма да го играя. Виждате статистиката. 7 удара за нас, 3 за Борусия, 1 точен само за нас и 2 за Дортмунд. Владението на топката ние сме владяли доста повече от тях. Виждате 58%, а те само 42%. Прекрасна новина, приятели. Виждате, Гризман приема нашата оферта от 72 милиона, която възложихме, и той вече е добре дошъл в нашия отбор. Добре дошъл в Манчестър Юнайтед. Челси обаче отказват офертата за Кардома, казват, че оферта е прекалено малка. Нека да предложим 7 милиона и да видим какво ще се случи. И както виждате, Люк Шоу вече е продаден за Ливърпул. Тук вече, както казах, този последен матч от груповата фаза на турнира ще го скипна.
И ето победа с 3. Много добра победа, категорична. И както виждате, на полуфинали сме срещу Парис Сен-Жермен. Ще изиграя и този матч и така ще завърши този епизод. Челси обаче отново отказват оферта за Зума. И виждате, тук вече пише 15 милиона поне. Добре, аз ще предложа 11 милиона и ако не приемат, ще кажа на вас дали да давам още повече, около 16-17 милиона. И така, ето ни вече на полуфиналите на турнирът. Изправяме срещу Париж Сен-Жермен. Преди да започне матчът, само искам да ви кажа, че на място на Ибрахимович този път пуснах Рашфорд, също така и стартирах Михтарян и отново включих Бейли в нашия състав, също както и Дармян. Може би ще пусна Ибрахимович след първото половина. Атака за Пари Сен-Жермен с опката е Матуидин. Подава към Нукуку. Сега отново Матуидин към Мота. Тяго Мота не е успял със своя изстрел. Сега опасна атака за нас. Марсиал. Подаване към Пол Погба, той обаче не успя да подаде към Луня. Сега подаване към Валенсия. Той с лош подаване отново към Рашфорд и отново провалена атака. Тук Руни обаче успява да отнеме. Какво ще измисли той? Навлиза. Нямаше как да пробие обаче. Имаше твърде много играчи на Париж Сен-Жермен. Сега Михтарян, той обаче пробива. Дава към Рашфорд. Рашфорд ще стреля. Не беше много лош изстрел, но все пак аут. Сега тук Рашфорд не успя да подаде на Руни. Ако беше успял, Руни ще да излезе един срещу вратарят им. Сега тук отново грешен пас на Париж Сен-Жермен и наша атака. Тук Рашфорд дали е в засада. Мисля, че не е, но топката ми без това е отнета. Доста добре играят защитниците на Пари Сен-Жермен. Сега Кавани. Подава към Лукас, той отново към Кавани. Опасна атака тук, трябва да спрем Кавани, не успяваме. И добре, че отново е Ромеро, който прави много силни приятелски мачове. Сега тук подаване към Крачуляк. Не знам дали му произнесах името. Точно той обаче стреля. И тук едва не се стигна до гол. Греда от страна на Пари Сен-Жермен. Атаките им стават все по-опасни. Менуер сега. Той към Максуел. Нашите играчи не могат да отнимат топката на тези на Пари Сен-Жермен. Сега Менуер. И това ще бъде фал. Опасна ситуация. Изстрел на Лукас. Това беше много близо. Сега Погба към Марсиал. Топката му отново е отнета. Сега Максуел центрира към Мота. Добре, че успяхме да играем с глава. Това ще бъде краят на първото половина. Сега се сещам, че закупихме Гризман, не можеше да го пуснем. Но просто не се сетих. И няма как да го пуснем, но ще пусна Ибрахимович да поиграе 45 минути срещу бившият му отбор. Сега Матуидин връща към Менуер. Какво ще направи той? Отново много добре разгадат играчите на Пари Сен-Жермен. Тук топката обаче бе отнета от Лукас. Сега Руни. Тук той към Погба. Сега Ибрахимович. Подава към Марсиал. Какво ще измисли тук? Марсиал пробива. Тук дали има дуспа? Не. И след това на Ибрахимович. Той бе блокиран. Отново Марсиал. Тук това вече трябва да е фал. И сега тук мисля да стрелям, но не с Уейн Руни, а с Златан Ибрахимович. Тук не мисля, че ще вкарам. Все пак много опасно това. Мисля, че беше Гайдар вратарен с тази топка. Но отлично изпълнение на Ибрахимович.
И да, отлично спасяване на вратаря Трап. Сега корнер. Централен от Пол Погба. Никакъв проблем за играчите на Парис Сен-Жермен. Сега те атакуват. Тук Кавани трябва да бъде спрям. Не можем обаче да ме вземем. И все пак Уейн Рони към Марсиал. Той към Златан Ибрахимович и Стана Ибрахимович от много прекрасно спасяване на вратарят на ПСЖ. Само корнер. Уейн Рони. Сега Ибра. Сега отново той. Отново обаче не сполучихме. Сега Лукас. Много лошо подаване, все пак топката с много късмет се върна в Кавани и след това не точно удар на Матуиди. Прекрасно подаване към Марсиал от Дармян, сега Погба. Изстрел на Погба, отново спасяване на вратаря на Парис Сен-Жермен и още една намеса на вратарят. Отново Погба с центриране и изчистване от играчите на ПСЖ. Казола. Много лош изстрел обаче. Сега Уейн Рони. Какво ще измисли той? Подава към Валенсия. Валенсия с много хубав пас към Михтарян. Топката обаче е тон за Ибрахимович и лесно спасяване за вратарят. Отново Рони. Топката му обаче бе отнета много опасно. Сега Лукас отново. Бейли не може да го спре. Фил Джонс обаче успя да се справя. Само за сега. Сега Кавани. Тук няма да спра. Продължава играта. Сега Бен Арфа. Изстрел и това едва не стана гол. Все пак е корнер. Това за сега е най-трудният ни матч. Сега тук разбъркване и това е гол. Тук доста смешно станато с гол. Вижте тук какво разбъркване само и топката по някакво чудо останала в играчите на ПСЖ. Сега Рони. Какво ще измисли той? Нашият последен шанс е може би това. Подаване към Михтарян. Той задържа и няма да се получат нещата. Сега тук обаче за малко да се стигне до нелеп гол. Сега Бейли. Пробва подаване към Марсиал, но то отново не сполучило и това най-вероятно ще бъде краят на срещата. Погба. Да, и ето това е краят на срещата. Доста разочароващ мачкът за финал на този епизод, но все пак и това се случва. Така, нека видим статистиката. 6 удара за нас, 8 за Париж Сен-Жермен, 4 точни, от които за нас и 3 за тях. Владението е 46% за нас, 54% за тях. Бих казал, че Парис Сен-Жермен спечели напълно заслужено. Така, Челси ми предлагат, Челси искат по-скоро 17 милиона за Кърт Зума. Напишете ми долу в коментарите дали искате да приема тази оферта. Това ще бъде от този епизод. Благодаря ви много за гледането. Доста съм разочарован още, че загубихме от Парис Сен-Жермен на полуфинал. Не можахме да стигнем до финала, но радостното е, че все пак следващият епизод ще започнем с мачовете от Висшата лига. Мисля, че имаме матч за Community Shield срещу Лесър, така че да, следващият епизод поне според мен ще бъде доста по-интересен от този. Благодаря се пак, че гледахте и до скоро!